Здравейте, свежарки! Включвам се и днес, защото реших да си направя бананови палачинки. Това е нещо много готино, което аз много обичам да си хапвам. Отнема малко повече време, но смятам да го инвестирам в това да се приготвя бананови палачинки. И знаете ли какво? Днеска получих една много готина новина. Моята новина е свързана с това, че се направих тест, за да видя какво е съотношението между омега-3 и 6 в моето тяло. И благодарение на моята диета се оказва, че аз съм в норми. Знаете ли, препоръката на хората, които правят тестовете, е да се приемат между 1 и 2 грама от определени омега-3 добавки, които регулират, съотношението между омега-3 и 6, но то е за повечето хора. Това, което чух от специалиста, който ми препоръча теста, е, че до голяма степен повечето хора съотношението им е 50 към 1, докато при мен е 7 и 7 към 1, което е на границата между жълто и зелено. Така е отбелязано просто. Сега, това нещо защо ви го споделям? Споделям ви го, защото вярвам, че отнема 3, 4, 5 месеца човек дори с хранителната добавка, суплемента, да постигне това, което е необходимо. Аз го постигам с моето хранене и го доказах с тест. И това, което за мен е много важно, е винаги да ползвам това, което науката ми е дала, това, което моя опит ми е дал, и да не бъде в огромни рестрикции. Това е нещо, на което уча всички, затова днес ще инвестирам времето си в това да си подготвя една богата закуска, богата на макро и микронутриенти, която да направи така, че да се чувствам добре и да имам достатъчно енергия. Ако и ти искаш да научиш повече за себе си и да вземаш още по-добри и още по-информирани решения за това в какво да инвестираш времето си, когато става въпрос за възстановяването, за грижата за теб, за твоето хранене, то тогава можеш да си вземеш моята книжка с 63 рецепти, която създадох преди време, която има 21 закуски. Част от тях може и да са тези палачинки, изненади има вътре. Имаме 21 вечери и 21 обяда. Като аз ви препоръчвам, ако си я вземете, да разгледате обстойно и внимателно, да изберете това, което за вас ще работи най-добре и да тествате. Когато сготвите едно нещо, го хапвайте на вечеря и на обяд, като по този начин ще спестите време. Опитайте се да съобразите с вкусовите предпочитания на семейството. Знам, че това е за вас, свежарки, за вас, мили дами, които да се погрижите за останалата част от семейството. Вие имате силата със собствения си пример да променяте дори и качеството на живот на хората, които най-много обичате. Знаете, любовта на мъжете минава през стомаха, така че може да им покажете нещо различно, което да ги накара да ви обичат още по-силно, дами. Така че пожелавам ви усмихнат ден, включете се, ако искате, от линка по-горе, бъдете щастливи и се наслаждайте на процеса. Чао и до нови срещи!